Здравейте! В днешния клип ще ви покажа моята тренировка за топ рол. Както виждате от видеото, това е моята загрявка с ластици, която е специфична за всяка една тренировка. Нямам предварително подбрани упражнения, но в зависимост от това, което смятам да тренирам днес, загрявам същите мускули. Първото упражнение, което видяхте, беше сгъване през върха с ластик. Второто беше сгъване през пронацията, а това, което виждате в момента, е back pressure. Като първо упражнение след загрявката започнах с набирания 3 серии до отказ. И трите серии бяха по 5 повторения, но качеството всяка следваща серия се влошаваше. Това, което виждате, е втората работна серия, като имайте на предвид, че и личното ми тегло е доста високо – 130 кг. Второто упражнение беше среда, като виждате с коя ръкохватка тренирам. Това е първа работна серия с 20 кг. Втората работна серия бе с 30 кг. Умишлено взех само мека ръкохватка, която да не товари моята китка, но сложих фат грип, за да може да товари моите пръсти. По този начин усетих движението доста по-щадящо и щях да натоваря своята среда доста по-оптимално. Точно заради това и си позволих да сложа на третата работна серия 40 кг. Не смятам, че станаха по най-добрият начин, техниката доста куцаше, но ме зарадва факта, че китката въобще не ме заболя. А това за мен е прогрес. Въобще да мога да работя с такива килограми и китката да не ме боли, за сега смятам, че е супер. Техниката ще мога да я оправя, но болката не. Това, което виждате в момента на екраните си е първата работна серия на back pressure, тя беше с 20 кг, а това втората работна серия, която бе с 30 кг. Реших и тук да сложа на трета работна серия 40 кг и се изненадах приятно, че back pressure всъщност ми е заякнал, защото смятам, че 40 кг ги направих доста чисто. Тук вече преминах на бицепс, а именно стриктно сгъване беше следващото упражнение. Правих го 3 серии с 55 кг. Повторенията доста варираха, но като цяло това беше третата ми работна серия, тя беше най-успешна с 6 повторения. Просто въпросът беше, че не успях да се наместя на предишните 2 серии хубаво на стената. Тук би било хубаво да прогресирам до 3 серии по 12 повторения със същата тежест. Тук вече виждате сгъванията ми за китка с дъмбел. Дъмбелът е 27 кг, но съм написал, че е 25, тъй като 2 кг няма чак толкова голямо значение на това упражнение. Опитвам се да разгъвам китката максимално и да я сгъвам и да задържам в крайна фаза, тъй като смятам, че повече не трябва да правя компромис с техниката, на което иде упражнение за китка. Тук вече виждате моята пронация, тя е с 25 кг. Напълно стандартно изпълнение, додолу пускам, така усещам движението много по-добре. Направих 3 серии по 5 повторения. И тук вече виждате, че преминаваме на следващото, което е и последно упражнение за днешната тренировка. Сгъване през върха. Правих го с 15 кг, като отново се фокусирам на чиста техника. Направих 3 серии по 5-6 повторения, в зависимост това колко додолу пусках. И това беше всичко за днес. До скоро!